Как планираш годината? Оговаряш се с колеги или си набелязваш какво искаш ти да направиш? Най-напред се едно от нещата по-скоро се тръгва от пространството. Да. И според хрумванията ти, къде звучат, в кое пространство биха звучали някои идеята, къде би звучала добре. И също време пък ти хрумва с кой пък можеш да го споделиш това пространство. Даваш ли приоритет на нови пространства или търсиш ли интенционално да са нови? Разбира се, понякога намирам и такива. Аз ето примера с някои ресторанти. Аз търся и пространства, които не са само галерийни, но аз също време, но и всяка година в Царево правим. Там има прекрасна галерия и там правим също изложби, но там ги правим винаги смесени. Веднъж съм правил самостоятелно, може и тази година да направя на самостоятелно, после пак една смесена, защото правим един фестивал там, културен такъв. Правихме един фестивал в Бургас, там също винаги правихме изложби, но заради пандемията тази година миналата отпадна. Но има достатъчно и пространствата, и спрямо пространствата започвам да си мисля. Но нямаш ограничения за градовете, така като слушам. Не, аз бих отишъл и в някое село да направя. Как? Понякога не ми става така носталгично и се обаждам да направим. Ето сега тук с тези трите работи в Габрово в една на 12-ти има там една прекрасна галерия. Галеристката Ива Сайкова. Ние там сме представили много неща и с Колю Карафил, и с Емануела Кова сме представили. С принт днес сме ги представили там. Габрово се очертава като сериозен художествен център. Не, тази галерия си е частна и се случват невероятни неща. Та там всъщност на 12-ти ще се открие една изложба. Разкажи за тези невероятни неща. Които се случват там. Да. Особено представянето и домакините са много приятни хора. И там като направим, винаги става един празник. Тя е малка галерия, не е голяма, но същевременно има един много такъв артистичен дух, даже и от Търново, дори колеги, от Трявна. И наистина е много приятно разговорите. Естествено, после като седнеш на маса с колегите, съвсем става. Невероятни купони се случват там. Много хубаво. Това е наистина така. И аз така си мислех, че може би за да се получи хубава общност, трябва да се провеждат хубави купони. На един хубав терен. Абсолютно ми. Така и в Търново, не знам дали съм ти разказал, когато правихме проекта Мерси с Колю 2010-та и 3 дни имахме редене. Това всичките зали на Рафаел Михайлов, галерията, на това огромно пространство. И трябва ще да затъмняваме някои. Въобще много работа беше. И деня, когато се откриваш, ние към 4 приключихме вече след обед и бяхме, сега отиваме там, скъпваме се, се приготвяме за откриването, което беше 6 часа. И отиваме, обаче седнахме така на двора, запалихме по цигара, сипахме си по една ракия и както си бяхме така голи като соколи, в смисъл с пешкирите за банята, и се заприказвахме. Изведнъж забравихме, че има откриване, докато не се обади един приятел и каза, бе, хората се събраха, то вече половин час, когато трябва да открива. И вика, вази няма. И ние набързо забравихме и отиваме. И точно като на наградите, Оскар, не си изкачваш към тия зали по стъпалата и хората те чакат. И много вече големи артисти. Така всъщност с всички пространства, но ето, примерно, когато аз познавам добре колегата, с който ще правя нещо, понякога без да разговаряме помежду си, казвам, правим тогава изложбата, и всъщност аз почти съм наясно и какво ще се получи. Без той да ми е казал, ето това са моите, това ще правя, няма такъв момент. Както и с Валерий, с Краси сме се
сме се разбрали за датата и толкова. Единствено, точно колко работи. И е на уреченото част, място в уречения част, да, се носят нещата. И се изпращат, и аз се занимавам с аранжирането, много обичам да се занимавам с аранжирането. И знам, че ще се получи и толкова. Така както ти го разказваш, звучи сякаш, нали, то като песен се лее. Да, добавя се по телефона и казвам, пее колко си часа там. Даже когато говорим за тук, аз има един невероятен Ивайло, който качва работите. И аз винаги обичам да работя с него. Защото аз си ги аранжирам, правим нивото и оттам нататък го оставям и той си знае какво да направи. Добре. Трябва просто всеки да, когато се прави нещо, всеки да си има своята работа, нещо с което той се занимава конкретно. А не да всички да хванат една мутика и да купаят. Всеки да си хване неговата мутика и да си купае там в своята леха. И така се получава всъщност. Има ли пространство в София, което би искал да видиш, което си видял, примерно, дали в Белград, дали в други твои пътувания? Нещо, което искаш да пренесеш тука? Еми, не. Не. По-скоро има аз в Белград все по-нови, нови, невероятни пространства се откриват. И тук се откриват, ето имаме нови пространства, които са хубави. Нямаме чак такива пространства, както ги има навън. Но имаме интересни пространства с по-малък мащаб, но са интересни. Понякога за една изложба не е важен и мащаба. Дори ти в една огромна можеш да сложиш една работа и да се приключи. Това е, но имаме, ето, Райко Алексиев, едно хубаво пространство, структура, също отделно имаше една галерия Юзина, която беше много хубава. Това пространство беше добро. Има доста частни галерии. Тези тютюневите складове също. Да, има пространства, които много е трудно, нали, с галерийността, защото тук си зависим от пространство, от финансово, както е, нали, ето, ръкосите и няколко други галерии. Те са собствени пространства, не се плаща найем. И си развиват добрата. Ръкоси също е добър пространство. Стубел. Има. Дори нови интро. А на открито? Прави ли ти се нещо на открито? Че аз всяка година правя. Почти на морето се правя. И винаги по някоя скулптура голяма. Да. Както и сега има ли разговори за нещо такова, но ще видим. Даже на няколко места в България, но ще видим. Това е мечтата на артиста, според мен, да може да пипне навсякъде и да може да се хвърли идеята като едно осеменяване навсякъде. И да, но да е да добро семе. Да има по-мъничко от всякъде. Да, и да има различността, но да личи там. Хем да бъде той, хем да е нещо различно, да не е еднотипно. Това е много хубавото, според мен. Това се съгласявам. Тази поморийска кал миналия път ти тръгна да ми разказваш за този отпечатък, че ти е спомен и обекта. Те бяха няколко, то беше цикъл с тази поморийска кал. Да, е такива тера на земята е кръстена и всъщност аз мислех да правя някакво изложение, но се отказах и просто на базата на разливането на калта и оставям върху хартията и тя започва да се формува и тя да създава изображението. Това си е чисто лентарт. И това в Поморие съм ги правил. Там в Гранд Хотел Поморие, там правих един фестивал, културни салони.
И там се правиха, правиха на финал изложба, правихме и четения литературни. Много интересно беше. Смесване на различните изкуства. Ами аз даже в това, в Бургас, когато го направих, тръгна поначало от Поморие, започнах да вкарвам различните видове изкуства, освен рисуването, освен картинността, визуалността. Де самите ти заглавия на тебе са поезия? Ами, значи всичко, аз така гледайки разните артисти от едно време, от преди много години, ми бях впечатлен много от Курбе, как си беше кръстил една картина, освен Лоното на живота, която е всеизвестната. И аз съм имал реплика по нея, но има една картина, където той е нарисувал себе си, срещна някакви селяни и картината се казва „Добър ден, господин Курбе“. Викам, виж колко хубаво. Аз за това не искам да ми е скучно заглавието, въпреки че може и нищо да не напишеш, но да има наистина в него нещо от конкретно на картината или адски противоположно на картината. Но пак да по някакъв начин да създава асоциацията за това. Както не има една риба с изплезен човешки език в анфас и се казва жажда за контакт. Тя толкова бързва, че си изплезил език от бързване. Много забавен хумор има в твоите работи. Няма, много малко е сериозното. На пръв поглед, когато ги видиш, изглеждат изключително сериозни, но когато ти разкажеш историята зад тях, те вече придобиват един съвсем друг характер, много по-очовечен, много по-близък. Обаче какво правим с... Те винаги имат история. Именно, всяка да. Всяка картина има история. Даже понякога, докато рисувам, се смея, защото се сещам за конкретен случай, за нещо. За да може клиента дори не само да види тази история, която съм решил, защото той вътре вижда и други неща. Той си, с неговия поглед си вижда други неща. Понякога има нещо съвсем друго, както са имали асоциации на разни деца. Ако питаш едно дете за картината, какво представлява, това е най-интересното нещо. Но както иде, тогава при клиента му разказвам и техниката, за да им се изясни, че това наистина е един сериозен труд. И понякога някои се хващат за главата, колко е трудоемко нещо, или някоя техника, колко е трудоемка, колко време е изисква. И какви усилия. Да, моите наблюдения в последните месеци, откакто нали, сме стартирали, е, че всъщност цената на изкуството в България е неоправдано ниска. Ужасно ниска е. Ужасно ниска е и нали, то има много куриози, понякога започва едно пазарение и то от хора, които имат много пари. И ти става чудно на базата на какво и как да го намалиш нещо, което дори ти самия ефтино го предлагаш. Тя цената му е съвсем друга. И странно е наистина. Но... И цената са поставена към световния пазар, а не просто цена, която ти си измислил. Да. Разбира се. И тя не е нещо страшно. Слава Богу, има, някога си попадат на мястото, но особено като разкажеш изведнъж, те започват да проглеждат това нещо и труден един такъв етап, но се надявам, че всичко постепенно ще се получи в крайна сметка, така да бъдат и българските художници както трябва и да се обясни, че това наистина цената му не е измишлена. Има нали, някои, които си правят измислени цени. И, то си това личи? Това е друг въпрос. Но най-важното е и да разберат другото нещо, да докосването до артиста. Има някои, започнаха напоследък така да се блазнат, да се докоснат до артиста, да си поговорят. Това не е случайно. Ние всеки път, като се видим с тебе, аз мисля, че ти имаш още и още какво да ми разкажеш за изкуството. Имам аз постоянно, особено пък за разните срещи с хора, и разни случки постоянно имам.